Ще говорим за три мача. И то за мачове, в които участват боксери, които вече не се бият. Срещу друг никой не се е случвало това в историята. Първия мач. Хулио Сезар Чавес срещу Роберто. Чавес, стила му, известен със своята агресивност, издръжливост и мощни удари в тяло. Шугър Рей Леонард срещу... Тук сблъсъка ще бъде чисто на интелектуално ниво. Третия матч или матча, който няма как да не очаквате да не говоря за този матч, защото той е бил навсякъде, всички са говорили за него, а именно Мухамед Али срещу него. Здравейте, любители на Боен спорт, вие с Боен спорт и, както знаете, обичам някой път да правя малко по-интересен контент от редовния, където говорим главно за новините в бойните изкуства. Започваме една поредица преди няколко клипа, именно за битки, които никой не са се случвали, но много искаме да видим в ММА. Това беше първия клип. Сега ще направим същото, само че в бокса, както ви бях обещал. Очевидно първия клип ви хареса, надявам се този също. Нека направо започваме. Тук ще говорим за три мача. И то за мачове, в които участват боксери, които вече не се бият, но на мен ми е било много интересно да ги видя. Един срещу друг никой не се е случвало това в историята. Даже някои са били, може да се каже, в различни категории, но е имало момент, в който са били в една категория, но не по едно и също време, затова не сме имали възможността да ги видим. Така че подбрал съм три мача и искам после да чуя и вашето мнение, какво мислите за тези мачове, какво можеше да се случи, ако първия мач. Хулио Сезар Чавес срещу Роберто Дюран. Може би за Чавес някой от вас не са чували или само са чували, но не са гледали някои мачове, но за Роберто Дюран не смятам, че има боксер или любител на бокса, който не е чувал за Роберто Дюран. Сега, дори тези, които не сте чували, ще споделя малко повече информация. Чавес. Стила му, известен със своята агресивност, издръжливост и мощни удари в тялото. Основните му постижения в неговата кариера са многократен световен шампион в три различни категории, които са супер перо, лека и супер лека категория. Най-известните мачове на Чавес са срещу Росарио, Камачо и Мелдрик Тейлър. Сега ще поговорим и за стила му, но първо нека ви представя и Роберто Дюран. Стила на Роберто Дюран. Прякора първо, искам много внимателно да отбележим, че прякора му е ръцете от камък или камените ръце, според зависи как го превеждате. Но не случайно има този прякор и слушайте защо. Този прякор е заради невероятната му сила и агресивен стил в бокса. Основните му постижения в неговата кариера са многократен световен шампион, 4 различни категории. Лека, полусредна, средна и супер средна категория. Като и двамата са били в лека категория и там имало възможност да се срещат, но не са се срещали заради разликата по времето, когато са си били. Най-известните мачове на Дюран са срещу Шугър Рей, небезизвестния Шугър Рей, който може би ще чуем малко по-късно в клипа, но гледайте, за да разберете. Марвин Хъглър също и тези двата мача съм ги отбелязал като може би едни от най-помнищите се в неговата кариера, но все пак има и още. Среща между Чавес и Дюран би била епичен сблъсък на два агресивни стила. Буквално на два агресивни стила. Представете си два питбула един срещу друг. И двамата са известни с мощните си удари и издръжливост. За мен Дюран би се опитал да наложи своята воля с агресивни атаки и непрекъснат натиск. Докато Чавес би търсил възможност да удря тялото и да изтощава съперника си. Тук може да добавим, поне за мен сега, знам, че някои хора биха ме нахейтили, но за мен Чавес е една идея по-бавен в ръцете от Дюран. Сега не съм бил жив, когато той се е бил в пика си, но от всички клипове, които съм гледал, всички интервюта също, забелязвам, че хората и дори аз самия смятам, че е малко по-муден в ръцете, не е супер бърз. Дори за тези години тогава, когато бокса в момента има значително по-добри боксери. И за мен този матч ще спечели този, който има повече воля и този, който има повече издръжливост. Просто и двамата са невероятни боксери. Тук няма да правя резюме на двамата. И двамата са супер агресивни. Единия, както казах, Чавес би се за мен би нападнал повече тялото, би се въртял около Дюран и да спечели по точки Дюран, би се хвърлил директно за нокаут. Това е един матч, който много бих искал да видя. За съжаление, няма как вече да се осъществи. И все пак, кажете вие какво мислите за този матч, кой би победил. Шугър Рей Леонард срещу Мейуедър. Сега знам. Сега ще кажете, има много разлика в категориите. Да, в пиковия момент те си имат много голяма разлика в категориите. Но има един момент, където Шугър Рей е смъкнал леко, докато знаем, че Мейуедър
просто си в лека категория, той е царят, беше царя на леката категория. Не сме го видяли при по-тежките. Въпреки това, много бих искал да видя този матч и сега ще кажете добре бе защо, като пиковите моменти са в много различни категории. Слушайте, но първо нека споделя няколко изречения и за двамата бойци. Sugar Ray, стилът му, известен със своята изключителна бързина, техника, интелигентност на ринга. Много важно, интелигентност на ринга подчертава. Неговия стил включваше бързи комбинации, отлична контратака и способност да адаптира стратегията си в зависимост от противника. Знам дали осъзнавате какво казах току-що, ако не, върнете си го, защото това е изключително много малко. Боксьори, не преди, не сега, въобще могат да го правят. Леонард беше майстор на психологията в бокса. Често използваше тактики, които объркваха и изтощаваха противника. Основните му постижения, той е олимпийски шампион още през 1976 година. Многократен световен шампион в 5 различни категории, полусредна, средна, супер средна, лека средна и лека тежка. Всичките тези категории. Тук може да забележим, че има лека средна и средна, които се доближават една педия до лека категория, но пак си има огромна разлика. Известните му мачове срещу Роберто Дюран, има 2 мача, препоръчвам да ги гледате и да видите какво значи майсторство на бокса за онези години. Флойд Мейуедър. Стилът му. Мейуедър е известен с своята изключителна защита, техника и контратаки. Той притежава рядко срещна способност да избягва удари и да удря с прецизност. Неговия стил е базиран на Филишел, защита, така се нарича Филишел, защита, където той държи ръката си ниско, позволявайки му да контратакува по-лесно. Мейуедър също така е известен с невероятната си физическа издържливост и способността си да контрира темпото на мача. Основните му постижения, многократен световен шампион в 5 различни категории, супер перо, лека, супер средна, полусредна и супер полусредна. Непобеден професионален в професионалната си кариера с 50 мача и 0 загуби. Известните му мачове срещу Мани Пакиао, срещу Канело Алварес и много, много, много други мачове може да споделим, но съм се спрял на тези двата. Тук сблъсъка ще бъде чисто на интелектуално ниво за мен. И двамата са били в полусредна категория, затова ги слагам и като мач, който бих искал да видя. Сега малко анализ. Мачът между Sugar Ray Leonard и Floyd Mayweather би бил сблъсък на две от най-интелигентните и технични умения в бокса. Sugar Ray със своя агресивен и динамичен стил срещу перфектната защита и контратака на Mayweather. Стратегията. Leonard вероятно би се опитал да наложи високо темпо и да използва комбинациите си, за да пречупи защитата на Mayweather. От друга страна обаче, Mayweather би ръчтал на своите контратаки и бързи избягвания, за да изтощи Леонард и да се спечели по точки. Сега, ще говорим и за психологическата игра, защото е много важно. Слушай, и двамата боксера са известни със своите умения и психологически игри. Леонард беше майстор на спрелостяването и объркването на противника, докато Мейуедър е известен със своята увереност и спокойствие на ринга. Дали Леонард ще успее да обърка Мейуедър или Мейуедър ще бъде напълно спокоен, както винаги, и ще си играе играта и ще го може да го надиграе. Тук да ви кажа честно, не виждам нокаут за нито един от двамата, някой ще спечели по точки, но какво ще стане? Един се е бил значително много по-отдавна от другия. Тук говорим за десетина години. Много, много по-отдавна от другия. И тук са две поколения на бокса. За мен всяко следващо поколение в бойните изкуства е по-добро от старото, но това, разбира се, е абсолютно мое мнение, не казвам, че е така. Но това е един матч, който много, много, много бих искал да видя и за съжаление обаче остава в историята като какво ако. Говорете вие какво мислите за този матч. Третия матч или матча, който няма как да не очаквате да не говоря за този матч, защото той е бил навсякъде, всички са говорили за него, а именно Мухамед Али срещу Майк Тайсън. Мухамед Али, известен със своята бързина, техника, интелект на ринга. Основните му постижения, трикратен световен шампион в тежка категория. Олимпийски шампион през 1960 година. Най-известните му мачове. Джо Фрейзър, Джордж Форман и Кен Нортън за Майк Тайсън. Стил, известен със своята сурова сила и агресия. Основни постижения. Най-младият световен шампион в тежка категория. Само на 20 години е световен шампион и все още държи при тежките този рекорд за най-млад световен шампион. Известните му мачове са срещу Холифилд, Ленакс Луис и Бърбик. Този матч би бил един огромен спектакъл, ама ви казвам шоу, както и UFC в момента правят шоута. Абсолютно също. Биха направили шоу. И вече го виждам дори в Саудитска Арабия в наши дни. Аз си представям следната ситуация. Тайсън напада супер остро, защото той има никъс рич на ръцете и ще се хвърля като куче срещу Али. Али обаче ще играе срещу около него и ще се опита да го контрира. Както знаем, Али има невероятен футворк, невероятен хедмум, въобще цялото му движение в ринга е
скандално, особено за онези години. Въобще, този матч дори не знам как би свършил. Знам само, че ще свърши с нокаут. Въобще, почти всеки матч на Тайсън и на Али са свършвали с нокаут. Просто ми е много трудно да предикна тук, особено това, че двамата са супер различни боксьори и отново казвам, те са били в различни години. И това отново са две поколения. Двамата са канени в много шоута, всъщност не много, но значително няколко шоута, и даже в едно от тях питаха, докато двама седят един друг. Кой според вас, ако имаше матч, ще победи? Разбира се, Тайсън каза, че Али ще победи, Али каза, че Тайсън ще победи, няма шанс срещу него. Можем само да спекулираме. Моето мнение е, че Тайсън може би го намерил в брадичката и би го свалил, но това е едно ако, както се казва и клипа, какво ако. Така че много труден матч за предиктване. Знам, че тук вече аудиторията ми познава значително много добре тези двама боксьори и има много повече хора, които са повече по-запознати от мен, така че искам да споделите долу в коментарите и ще се радвам да прочета вашето мнение. Знам, че ще има и много разбирачи, които ще кажат да се скрия някъде и да не се появявам повече, да не снимам. Това няма как да стане, канал ще продължава и ще има много такива клипове. Надявам се такъв тип клипове да ви харесват, ще продължавам с такъв тип клипове. Харесайте, абонирайте се и споделете долу в коментарите кой матч искате най-много да видите в боксовата сфера. Или пък може да споделите вашето мнение за някои от тези три матча. Ще бъде изключително благодарен. Може да ни последвате в социалните мрежи, които са долу в описанието, или ако имате някакви специални въпроси или запитвания или някои партньорство, може да се свържете с нас по имейл. Изключително много ви благодаря. Лек и спокоен ден.